Окей. Добър ден на всички! Радвам се, че и днес сме отново заедно. Днес имам удоволствието да ви представя един от специалните ни продукти. Един от първите продукти, които започна да предлага компания Deal Group, с които стартира. Това е продукта Lifting Intense. Всички, които са виждали как се прави процедурата и които са си правили, разбира се, процедурата и са виждали изключителния резултат само след първата апликация, след първата процедура. Няма нужда да обяснявам колко ефективен е този продукт. Днес обаче ще разгледаме малко съставките на продукта и как се правят отделните три стъпки на самата процедура. Lifting Intense представлява иновативна козметика. Защо? Защото това е козметика, която е вдъхновена от природата, от действието на природните активни съставки. И комбинирана с съвременните технологии, този продукт не върви срещу природата на нашата кожа. Напротив, стимулира я така, че кожата да започне сама да се регенерира, да се възстановява, да се изглажда. Това е продукт с много и различни действия върху кожата, не само изглаждащи, не само лифтиращ продукт, но вие сте виждали и снимките, които показваме на основната ни презентация. Продукта е подходяща и за жени, и за мъже. Също така, подходящ е не само за изглаждане на бръчки, за възстановяване овала на лицето, за повдигане на отпуснатата кожа. Но този продукт може да използваме и когато има разширени пори и каквито и да е несъвършенства върху нашата кожа. Продукта е подходящ основно за лице, шия и декулте. Да не забравяме зоната на шията и декултето. Но може да се използва в всяка част на нашето тяло, където има отпусната кожа и където е необходимо кожата да бъде стимулирана, за да се възстановява. Какво представляват отделните стъпки? Ето това са пакетчетата, трите сашета, които представляват една процедура. Сега новият продукт има нова визия с малко по-различни цветове, но така или иначе цветовете, използвани в опаковката на този продукт, показват, че това е един унисекс продукт. Както казах, подходящ е за употреба, както при жени, така и при мъже. Резултатите са видими само след 30 минути, колкото трае една процедура, 30-35 минути, и остават видими 2-3 дни. Това е продукт, който е терапевтичен. Тоест, той действа дълготрайно върху нашата кожа. Действа на дълбоко ниво, на ниво дерма. Това е по-дебелият слой на нашата кожа, където се произвежда еластина, където се съдържат колагеновите влакна. Така че това е продукт не просто да замаскира за известно време нашите несъвършенства по кожата, но действа като една дълбока професионална терапия. Lifting Intense е наистина едно революционно анти-ейдж решение. Маската има, както казах, незабавен ефект. Това е кутията.
която се предлага. В нея има 8 процедури, достатъчни за един месец употреба. Всяка една процедура се състои от 3 стъпки, които ще разгледаме малко по-подробно. Всяка една стъпка как действа. Както казах, Lifting with Dan сега има вече нова визия и скоро ще бъде на разположение и тук в нашия дистрибуторски център в София. Трите стъпки са много лесни за използване. Те са разделени в отделни пакетчета. Всяко едно пакетче е номерирано, така че няма опасност да бъде объркана самата терапия. Стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3. Първа стъпка представлява почистваща емулсия. Втората стъпка, по-голямото пакетче, това е маската, която оставяме да подейства в рамките на 25-30 минути върху кожата. И третата завършваща стъпка, серума, блясък, прекрасна основа за грим, а и не само за грим, възстановява нашата кожа, има антиоксидантен ефект. Започваме с разглеждането на всяка една стъпчица по-отделно. Стъпка 1, почистващата емулсия, представлява подготовка на кожата за поставянето и приемането на маската. Как се използва? Лицето леко се навлажнява с вода, след което съдържанието на пакетчето се разнася върху лицето, шията и декултето с върха на пръстите, така че да направим лека пяна и се разнася с кръгови движения в продължение на 2-3 минути. Какво представлява тази почистваща емулсия? Тя е много нежна, много финна и почиства горният слой на кожата, без да съдържа абразивни частици, като консистенция е много нежна, не съдържа сулфати, не съдържа абразивни частици. Съдържанието е от аминокиселини на ябълки, обогатени с различни други натурални съставки. Това е една подготвителна грижа, която сега ще видим как подготвя нашата кожа, за да може маската след това да отдели и да проникнат активните съставки на маската в дълбочина. Знаете, че най-горният слой на нашата кожа, това е епидермиса. Той, разбира се, се състои от различни части, като най-повърхностния слой, това е роговия слой на кожата. Той се състои от мъртви клетки, ако не се почистват периодично. И тези мъртви клетки, ето виждате тук на слайда, действат като бариера. Голяма част от продуктите, които нанасяме върху кожата, не могат да навлезнат в дълбочина, точно поради тази бариера, която създават мъртвите клетки на роговия ни слой. Точно поради тази причина, почистващата емулсия, първа стъпка, прави роговия слой по-пропусклив, омекотява го и почиства мъртвите клетки. Всичко това е с, както споменах, с натурални активни съставки, без консерванти, без химически вещества. На повърхността на кожата, вследствие на този масаж, който правим на роговия слой, се появяват микронеравности. Роговият слой се омекотява и той става по-пропусклив, така че да може след това маската да се получи едно много добро сцепление между роговият ни слой и самата маска и да могат през тези микронеравности да проникнат активните съставки,
в дълбочина. Преминаваме към втора стъпка. Това е всъщност активната стъпка, лифтинг маската, която има различно мултиактивно действие върху нашата кожа. След като се почисти емулсията за почистване, първа стъпка, необходимо е да бъде отмита с вода. Кожата трябва да остане влажна, дори не мокра. Обърнете внимание, че кожата върху на лицето, шията и декултето трябва да остане мокра, за да може да се разнесе добре маската. Маската е с консистенция на течен мед, доста гъста, лепкава като текстура, и затова е необходимо кожата да бъде мокра, за да може тя равномерно да бъде разнесена. Може да се нанесе, разбира се, с пръсти, но когато работим с друг човек и с наш клиент, е необходимо, препоръчително е да се използва козметична шпатула. И така разнася се на зоната декултето, шията и лицето, като започваме нанасянето от долу нагоре и от вътре навън. Това са винаги посоките, в които ние работим, от долу нагоре и от вътре навън. Маската е разработена така, че да действа на две нива. Първо, има стягащ ефект върху тези външни слоеве на епидермиса, за които говорихме. И на второ място освобождава активните си съставки, преминаващи през епидермиса, в дълбочина на нивото на дермата на кожата. Ето, може да видите на този слайд на картинките е показано действието на самата маска. Подобно на хирургичен ефект, благодарение на трите полимера, които се съдържат в маската, тя осъществява микромасаж върху епидермиса и горният слой на епидермиса се започват да се лифтира, да се стяга. Повърхността на кожата се свива и осигурява точно този микромасаж с лифтинг ефект. Кои са трите биополимера, които действат върху епидермиса? Натурална гума, арабика от Сенегал, ще я разгледаме като съставка малко по-нататък в презентацията. Карагенани, това са вещества, които се изолират от, в случая, от кафяви водорасли, в нашия случай. Те действат като стабилизатори и помагат на този микромасаж на плътната текстура на маската. И биополимери, които са извлечени от царвица. Виждате, всички съставки са натурални, извлечени от растенията. Така видяхме едно от действията на маската, така че горният слой да се стегне, да се изглади, да се получи този микромасаж върху епидермиса. И второто действие на маската, тя действа като окулзивен пластир. Какво означава това? Действа като втора кожа, получава се изключително добро сцепление между епидермиса на кожата и лепкавата консистенция на маската, така че тя покрива много плътно нашата кожа. И през микронеравностите на роговия слой на епидермиса се отделят активните съставки, които проникват в дълбочина. Активните съставки имат продължително освобождаване. Те се отделят през цялото време, през което маската остава върху нашата кожа, тези 25-30 минути. Така че действат през цялото време. И както казах,
продължават да действат в рамките на 2-3 дни, след като сме правили процедурата. След третия ден, за да поддържаме това действие на активните съставки вътре в кожата, е необходимо да направим отново процедура. Ще се върна тук. Тези активни съставки, както казах, действат на ниво дерма. Там възстановяват еластичността на кожата, стимулират кожата да произвежда еластин, възстановяват също така регенерирането на колагеновите влакна, които с времето, разбира се, се късат. И по този начин маската действа в дълбочина, подобрява се микроциркулацията. Много често след първата процедура се получава така едно леко зачервяване върху кожата, което е съвсем нормално. Това показва, че активните съставки на маската са действали успешно в дълбочина на кожата. Подобрява се тази микроциркулация. Затова и се получава леко зачервяване, което в рамките на 5-10 минути максимум след процедурата изчезва. Всъщност, защо е търсено действието на този оклузивен пластир или на втора кожа? Когато имаме този ефект върху кожата ни, нашата кожа, която е, знаете, кожата е най-големият орган в нашето тяло, започва да усеща, че има външно тяло, нанесено върху нея, и сама се активира, подобрява тази микроциркулация, започва да възстановява създаването на нови кожни клетки. И затова и всъщност Lifting Intense е един иновативен продукт, защото по естествен начин, чрез натуралните съставки, които съдържа, стимулира кожата сама да се възстановява, да се регенерира, да се съживява, а не чрез химикали или някакви вредни вещества, които действат механично върху кожата. След 25-30 минути, между другото, само да отбележа, че човек през това време е необходимо да остане в покой, най-добре да бъде легнал, кожата, т.е. лицето, шията и декотето да бъдат изправени, да няма движение, да няма мимики, да не се говори, тъй като маската стяга много-много силно, за да се получи този ефект на оклузивен пластир. След това маската се отмива обилно с вода. Хубаво е в този случай да използваме един от уредите на Panasonic. Това е уреда с пара, който ни помага маската да се отпусне и по-лесно да бъде измита. При премахването на маската е необходимо голямо количество вода. Всички, които сме я пробвали или сме виждали как се прави процедурата, знаем, че е необходимо обилно количество. Затова е препоръчително тя да се отмива под душа, например. И след като бъде почистена добре маската, се поставя третата стъпка. Това е серума за блясък. Завършващата трета стъпка нанася се с леки масажни движения, подобно на крем. Ролята на този серум е не само да предаде блясък на нашата кожа, в която сме работили, да я успокои, но този серум възстановява и хидролипидния слой на кожата. Знаете, вече това е слоят, който защитава нашата кожа, съдържаща вода и мазнини. Има анти-ейдж действие, има също така антиоксидантно действие този серум, допълва антиоксидантното действие на предишните две стъпки и прекрасно служи като основа за грим, т.е. поставянето след това на дневния грим го прави доста по-издръжлив през целия ден.
Това е процедурата в трите стъпки, последователно, която трае, както казах, около 35 минути. Сега ще разгледаме съставките на Lifting Intense. Това са природни активни съставки, добре известни със своите възстановяващи, антиоксидантни свойства, противовъзпалителни свойства. И ще разгледаме всяко една от съставките по-отделно. Разбира се, накратко, няма да изпадаме много в подробности, но някои от тези съставки са доста екзотични за нас, да кажем, като например тази гума арабика от Сенегал. Тя е, какво представлява? Това е натурален биополимер, който е богат на полизахариди. Това растение е било използвано още от древните египтяни. Известно е със своите благоприятни резултати и свойства върху кожата и върху целия ни организъм. Оказва ефект върху бръчките. Именно тази гума от арабика от Сенегал създава лепкавата консистенция на маската. Тя изглажда кожата и намалява появата на бръчки и на фини линии, подобрява здравия вид на нашата кожа, укрепва я, хидратира я и я предпазва от загубата на вода, т.е. от дехидратация. Друга съставка в маската Lifting Intense. Това е една съставка, която вече стана доста известна в козметиката, а това е именно фукоидан или екстракт от кафяви водорасли, така наречените морска трева. Този екстракт от водорасли е открит и изолиран от водораслите в Окинава. В днешни дни обаче, сега този екстракт се извлича от морски водорасли, които се отглеждат в, специално за нашия продукт, се отглеждат в Бретан, регион в Франция. Какво представлява фукоиданът? Много мощен антиоксидант. Предпазва клетките от свободните радикали, защитава ги. Допринася за образуването на нови клетки, за регенериране на кожната тъкан, усилва този процес на възобновяване на тъканта и притежава противовъзпалителни и противоинфекциозни свойства. Една съставка с изключително силен, силен анти-ейдж ефект, успокояващ и възстановяващ също време. Алоэ вера, разбира се, като съставка се използва в Lifting Intense. Това е, използва се гелът, екстракт от листата на алоэ вера. Имахме вече презентация за алоэ вера, а и всички знаем колко благоприятно действие има изобщо върху кожата и върху нашия организъм. Алоэ вера е богато на полизахариди, на органични киселини, на витамини, на минерали. Един много ценен екстракт за нашия организъм, тъй като укрепва естествените защитни сили на кожата, подобрява увлажняването, хидратацията на кожата и спомага за регенерацията на външните слоеве на епидермиса. И другата съставка, също доста интересна, това е гуараната. За нас е малко така като екзотична съставка, но тя е позната от много дълго време. Използвана е още преди доста години от амазонските индианци. Виждате какво представлява растението. Гуараната всъщност е тази съставка в Lifting Intense, която подобрява и засилва микроциркулацията в
кожните клетки и точно поради тази причина се получава това леко зачервяване, което означава, че гуараната действа на кожата, тъй като тя стимулира клетъчният метаболизъм, активира микроциркулацията, както казах, и засилва хидратацията на кожата. Другата съставка е масло от борити. Тя пък има много силно подхранващо и антиоксидантно действие тази съставка. Тя произлиза от едно свещено дърво за бразилските индианци, което дърво те са наричали дървото на живота, тъй като са били запознати с силно подхранващото действие за нашия организъм на това масло. Маслото от борити е богато на есенциални мастни киселини, съдържа витамини А и витамини Е. Двата витамини А и Е, знаете, те имат първо силно подхранващо и в същото време антиоксидантно действие. Предпазва кожата от дехидратация и от стареене. Това са съставките, които са използвани в маската Lifting Intense. Тази маска безопасна ли е за нас? Много често питат клиенти, кой може да я използва, от каква възраст може да се използва. Както казах, маската е унисекс продукт. Lifting Intense е унисекс продукт, може да се използва и от жени, и от мъже. Аз не бих, въпреки че тя е анти-ейдж продукт, не бих казала точно от каква възраст може да се използва, защото Lifting Intense действа много благоприятно, когато има различни несъвършенства върху кожата. Тоест, тя има не само лифтиращ, изглаждащ бръчките ефект, изглаждащ товала на лицето, но също така има много хубаво действие, когато има различни белези по кожата, когато има разширени пори. Много хора страдат от този дефект на кожата с разширените пори. Когато има белези вследствие на акнеична кожа през тинейджърските години. Така че, когато имаме клиенти, които искат да премахнат тези несъвършенства на кожата, дори да са по-млади клиенти, също могат да използват Lifting Intense. И другото действие на Lifting Intense, че тя е много добре подхранва самата кожа. Кожата става много по-свежа, с здрав вид, добре подхранвана. Самата консистенция на кожата се променя, става по-хомогенна, по-гладка. Разбира се, както започнах още в началото на презентацията, продуктът е изцяло натурален. Не съдържа парабени, не съдържа консерванти, както видяхте, съдържа стабилизатор, който се извлича от кафявите водорасли. Продукта не е тестван върху животни, одобрен е от независими токсиколози в целия свят, произведен е във Франция, в лаборатория Шварц, в Страсбург, съгласно стандартите на GMP, т.е. това е най-високият стандарт за качество, което означава, че всяка една от тези съставки, които разгледахме, се проследява как се извлича, как се съхранява, как се използва за направата на продукта, за да отговаря на този висок стандарт GMP. И маската Lifting Intense е разработена така, че да се минимизират рисковите от алергии. Аз лично вече 2 години и нещо, работя с доста клиенти, не съм виждала алергична реакция към тази маска. Тя наистина, хипоалергенна, т.е. не предизвиква алергични реакции. Споменах, че се получава леко зачервяване след маската, което е в резултат на
подобряване на микроциркулацията в нашата кожа. Това беше презентацията на Lifting Intense. Сега аз бих искала да разгледаме снимки, които Андрей често показва в основната презентация на компанията. Там се виждат много добри резултати на Lifting Intense и, както казваме, винаги правим снимка преди и след първата процедура от нанасянето на кожата на Lifting Intense, защото ни позволява да покажем и самия клиент да види какви са резултатите само след 30 минути. Така че бих искала да разгледаме тези снимки. Сега ще се опитам. Само секунда да кача, да споделя екран. André, tu peux arrêter l'enregistrement, s'il te plaît? Ето снимките, които ще разгледаме сега. Виждате на горните две снимки. Се забелязва, това са снимки, само да повторя още един път, след първата апликация на продукта. Забелязва се, виждате разлика в самата структура на кожата. Тя е много по-хомогенна, няма го това набръчкване и кожата, освен, нали, че турбичката под окото и бръчките, пачият крак са така в голяма степен изчезнали. Много ясно се вижда разликата в структурата на кожата. На долните снимки се вижда само след 30 минути как се изглаждат и то доста дълбоки бръчки в областта на шията. Ето тук може да погледнете. Това са снимки, направени на наши клиенти, т.е. ние познаваме хората и, разбира се, с тяхно разрешение показваме ефекта. Виждате тук резултата след 30 минути на бръчките и фините линии около устата. Назолабиалната бръчка, която е така доста дълбока, в една голяма степен е заличена. Изчезва. Прекрасен резултат при бръчките и фините линии. Тук на пачия крак се вижда. И тези бръчки, които са отстрани на устата, виждате колко голяма е разликата в тази област. Тези бръчки са изгладени. Тази дълбока бръчка, която е на челото, разбира се, с една процедура няма как да изчезнат всички бръчки, но в доста голяма степен тя е изгладена, както и бръчките около очите. Както казва и Андрей по време на презентацията, при една доста зряла кожа, при възрастни хора, трудно се получават много бързи резултати, но въпреки това виждате резултата при тази дама. Той е видим. Разликата е видима преди и след процедурата. Ето това е един доста търсен от нашите клиенти резултат. Свиването на порите. Разликата е съществена. Порите се свиват само след 30 минути. Както казах, и самата маска има много силно стягащ ефект, но този ефект се задържа след процедурата, задържа се 2-3 дни и след това е необходимо да се поднови процедурата, за да можем да поддържаме ефекта. При мъжете също така виждате резултата и в областта на турбичката, под окото, на бръчката, бръчките над веждите са по-малко видими. Това е клиент на Андре.
който живее в Севиля. Негов клиент с човека работи навън, при така изложен на много слънце, и кожата му е изключително груба. Но въпреки това, след първата процедура се вижда значителна промяна. Кожата е доста по-здрав вид. Този ефект, резултата при отпуснатата гуша, е много ценен за лифтинг интенс. Първо, може да забележите при разликата в овала на лицето, как просто овалът на лицето е изравнен тук в долната част на брадичката. Разбира се, бръчките, които са отстрани на врата, почти са изчезнали, но този резултат с отпуснатата гуша е просто невероятен, не уникален, не защото, както и споменаваме на самата презентация, естетическата хирургия не работи в тази зона, не работи в тази област. И в този случай, когато имаме такава отпусната гуша, лифтинг интенс може да действа изключително благоприятно. По същия начин, навсякъде, където има отпусната кожа на тялото, например в зоната на бицепсите, по-скоро трицепса, долната част на ръката, знаете как с годините се отпуска, там също може да бъде прилагана процедурата лифтинг интенс за стягане, за стимулиране на кожата. Разбира се, комбинирана с физически упражнения. И резултата на Ариет, който често го показваме, някои от хората не вярваха, нали, че може да се постигне такъв резултат с продукта, затова сложихме и междинните снимки. Но виждате разликата в овала на лицето. Както и Андре казва, разбира се, тя е подготвена, гримирана за последната снимка. И така, Lifting Intense е терапевтичен продукт, т.е. действа в дълбочина. Активните съставки се освобождават в кожата ни в продължение на 2-3 дни. Необходимо е да се използва два пъти седмично продукта и в зависимост от кожата, от състоянието на кожата, може да бъде използвана един месец, два месеца, три месеца. Ето, Ариет е използвал продукта в продължение на 3 месеца, за да се постигне този дълготраен терапевтичен ефект. Траен ефект и резултат върху нашата кожа. Това е от мен. Благодаря за вниманието. И сега, ако може Андре да включи микрофоните, си тъпе въвкъяхле микро. Ако имате въпроси,